11 номер е по-голем, той е роден 80-та година, а неговият брат Валдир Сакейра с номер 13 е година по-млад, 81-та година е роден, 198 е висок Сакейра, 196 брат му Валдир. Първа точка за отбора на Португалия. Сега добър сервис. Много добре владеят сервиса с отскок португалци. Ще говорим много за играта на португалците, защото голяма част от тях изграждат своя стил като играчи на плажа. Знаете, че Португалия направи, може би, най-доброто си класиране в световния волейбол пред 96-та година, когато двойката от Португалия се класира на четвърто място в първото участие на плажния волейбол на Олимпийски игри. Тогава Португалия наистина направи фурор, но сега вече да се съсредоточим върху мача, който наблюдаваме. Първа точка и за нашия отбор. Андрей Жеков топка аут от неговия сервис. 3-1 за Португалия. Не трябва да се изненадваме в началните минути на почти всеки матч. Нещата се развиват много бързо, така че тези две точки в повече за Португалия не се кой знае какъв проблем. 3-1 за Португалия с 11-ти номер на сервис Еден Сакейра. Вече говорихме за него. Добро посрещане на либерото Иванов и атака на Матей Казински в негов стил с височина, много мощна, и втора точка за България. Матей Казински, 2-3. Имахме достатъчно време този сезон да се готвим за тези квалификации. Започнахме с двубоите от Световната лига в много тежка група. Класирахме се трети след съставите на Куба и Русия. Също тези два отбора, които след това се класираха на финалите в Белград в голямата четворка. Тези мачове в Световната лига тази година бяха добра възможност като подготовка именно за този турнир и за финалите на Европейското първенство, които ще започнат след броени дни. Знаете, домакин на финалите на Европейското първенство е Турция, а и мачовете започват на трети. Виктор Йосифов. Ето, това е новото име в националния отбор. Виктор, който е играч на Черноморе Баск, заслужи доверието с великолепно представяне в подготовката и в контролите, които играха националите след мачовете от Световната лига. Тези контроли бяха срещи в Полша и домакински мачове тук, дворец на културата и спорта с Турция. Владо Николов 4-5. Владо Николов с капитанската лента. Само от месец е капитан на отбора Владо Николов. Последните 3 години играчът с изключително постоянна игра. След излизането на Пламен Константинов от тима, съвсем логично този пост бе заед от Владо Николов. Андрей Жеков. Атака на Владо Николов по блокадата и 5-6. Минути. Вече четвърта от началото на този първи гейм, на този първи матч от тридневната световна квалификация в Варна. България, Португалия. Точка в повече за нашия съперник Тошко Алексиев. Тапката е в полето, показва първият съдия Мартин Худик от Чехия, въпреки че съдията на линията вдигна високо флага. В крайна сметка важно е какво ще каже съдията на стола с 8-ми номер Тяго Виолаш. Онова, което не може да не прави впечатление в играта на отбор като Португалия, е, че всеки един от играчите може почти всичко. Това се определя и от физическите дадености на португалците. Не много високи, но пък за сметка на това много пъргави. И естествено, те търсят противодействие на отбори, какъвто е българският, с по-висок ръст, именно с бърза игра и с много комбинативност. Сега грешка. Грешка на разбивателя Тяго Виолаш.
Равенство 7-7. Христо Цветанов на сервис. Предишното изпълнение на Христо бе много добро. Сега да видим какво ще потърси Цветанов. Топка в мрежата. 8-7 за Португалия и първо техническо прекъсване. Точка в повече за отбора на Португалия. Веднага след този матч на полето ще излязат основните ни съперници в тази световна квалификация. Без никакво съмнение, едва ли има човек, който да се съмнява, че България ще спечели срещата с Португалия. Основното внимание е насочено към съперника ни утре Чехия. В отбора на чехите има доста изявени играчи. Някои от тях основни състезатели в италианската първа лига. Ще си говорим за тях утре по време на парк. Сега само штрикираме нещата. И разбира се, холандците, лалетата, след един период, в който се бяха позагубили от европейската и световната сцена, сега водени от големият Бланже, един от най-великите разпитители на всички времена, човекът, който изведе Холандия до олимпийската титла през 96-та година в Атланта. Не крият своите амбиции. Дори в едно интервю Бланже заяви, че отбора на Холандия пристига в Варна за 3 победи. Между другото, сещам се веднага за голямото ходене по мъките именно срещу Холандия в световната квалификация за предишното световно първенство. Отново тук в Варна. Тогава стигнахме до пети гейм, който спечелихме с 15-13. Макар че холандците водеха с 13-11 в тайбрека. Матей Казински изравнява резултата 8-8. Андрей Жеков. Добър сервис на Андрей. Сега опит за блокаут. И възможност за нашите. Матей Казински по единичната блокада. 9-8 за България. Много добре стои в тези първи минути на матча либерото Борислав Иванов. Той заема мястото на Теди Салпаров. Чухте го в минутите преди началото на срещата. Теди, който направи две артроскопии веднага след приключването на световните квалификации, ще се включи с пълна сила в подготовката на тима за финалите на Европейското в Турция. 9-9 с номер 11 Еден Сакейра. Разказах и за двамата брата Сакейра. Между другото, те са родени в Ангола, но с португалски паспорти. Точка за България е 10-9. Постепенно, както виждате, не само, че изравнихме резултата, но струваме се, че от тук нататък ще започнем да трупаме преднина. Матей Казински. Играч номер 1 на Европа в последните две години. Добър сервис на Матей. Опит за игра през центъра на португалците. Тодор Алексиев. И тук топката е аут. Тройна блокада има срещу Тошко Алексиев. Реши да търси чиста посока. 10-10. С номер 13. Валдир Сакейра. По-малкият от двамата брата. 28 годишен. И сега много добро изпълнение, което затрудни Казийски. 11-10. Португалците знаят, че срещу по-ръстови отбори единственият им шанс да търсят противодействие срещу атаката на такива отбори е много силен сервис и точно за това рискуват. Сега при вторият опит. Аут. 11-11. Виктор Йосифов. Видимо напрежението тежи на Виктор. 24 см висок Йосифов. 24 годишен.
Сега след като отстъпи мястото си на Владислав Иванов, веднага бе привикан до Силвано Прандис да получи някакви указания. Трябва да се отърси Йосифов от това напрежение. Мачовете, които игра с отбора, имам предвид контролните срещи, показаха, че заслужава да бъде в националния отбор и няма от какво да се притеснява. Още един сервис на Владо Никол след грешката при атаката на португалците. Сгрешиха, защото нападателят, който атакуваше от втора линия, пристъпи 3-метровата линия. 13 на 12 за България, Владо Николов. Сега добър сервис и възможност за нашата блокада. Точно така. Андрей Жеков и Христо Цветанов, 14 на 12. Когато топката не стига добре до разпитване на португалците, Тиаго Виолаш. Естествено започва да работи нашата блокада. А и трябва, че все още сервиса, който изпълняваме, не е това, което могат в началото. Просто опитвахме полето, както се казва. Владо Николов. Сега добро спасяване на португалците. Ще имаме обаче нова възможност за контратака. Тошко Алексиев. Този път не успех за Алексиев. 13 на 14. Малко по-прецизен можеше да бъде Матей Казийски. Тогава Андрей Жеков може да потърси атака и през центъра. Само преди година играхме с португалците. Тогава в квалификационен турнир за европейското в Турция. На първият турнир бяхме домакини, победихме ги в Варна, а след това в Повоа де Вързим спечелихме без никакъв проблем. Владо Николов и 15 на 13. Зала Конгресна вече с около 3000-3500 зрители. Сигурен съм, както ви казах в началото на своя коментар, че в съботния и неделния ден срещу далеч-далеч по-сериозните съперници, каквито са отборите на Чехия и Холандия, зрителите ще бъдат значително повече. С номера 8, Тиаго Виолаш. Великолепно посрещане на Владислав Иванов. Казийски, единична блокада и никакъв проблем. 16 на 14. Ето, че второто техническо прекъсване вече идва при предимство за нашите. Две точки в повече. Да припомним, че първото бе при 8 на 7 за Португалия. Както и очаквахме, след децата точка, постепенно започнахме ние да трупаме аванс. Сега след това второ техническо прекъсване в този първи гейм на матча, който ви показваме пряко от Двореца на културата и спорта във Варна. 14-та минута от началото на този двубой. При разлика от две точки 16 на 14 за България. Убеден съм, че нашите започнат да играят още по-освободено. Споменах ви в началните минути на коментара си, че този квалификационен турнир е един от четирите континентални за Европа. Първите два от всеки турнир ще участват на 17-то световно първенство в Италия през следващата година. Сега добра блокада на Виктор Йосифов. Този път обаче Христо Цветанов може би не очакваше толкова добре пласиран удар и точка за отбора на Португалия 15 на 16. Още веднъж на повторението виждате как без сила, с техника от плажния волейбол, португалците стигнаха до тази 15 точка. С трети номер Андре Лопеш. Е,
е много висок. 27 годишен, 193 см ръст. Лопеш играе в бългийския Нолико. Всъщност, може да се каже, че португалците нямат кой знае какви имена. Самото първенство включва 12 отбора в първа лига. Топката е аут. Бягайки от двойната блокада, Флавио Куш изпрати топката вън от полето. Вече 18 на 15. Ето го и първият съдия на двубоя, Мартин Худик от Чехия. Казах ви, че негов помощник е Питър Граневеген от Холандия. Прекъсване поискано за отбора на Португалия от старши треньора Хуан Диас. Споменах ви, че Диас е кубинец. Завърнал се на чело на португалският отбор преди година. Иначе това е човекът, който е постигнал най-доброто класиране на Португалия на световно първенство. 8 място през 2002. Край на 30-та секунди. Прекъсване поискано от Португалия. Едва ли ще промени кой знае случващото се на полето. 18 на 15 за България. Сега в хедър план Евгений Иванов. Човекът, който близо десетилетие беше в основата на националния тим. Евгений Иванов и със световна титла през 91-а с младежите в Кайро. Това е единствената световна титла на български отбор. Блокаут на Матей Казийски. 19 на 16. И сега Матей ще има възможност да ни покаже, че вече сериозно е навлязъл във върхова форма. Още повече, че до финалите на европейското остават дни. Казах ви, че първият матч на България ще бъде на трети. И съперникът ни в този първи матч от групата в Истанбул не е кой да е, а отборът на Сърбия. С номер 13 Валдир Сакейра. Греши Сакейра. При отскока крека му бе на линията. 20 на 17. Сервис Виктор Йосифов. Има нужда от подкрепа Виктор. Това може да се каже, че е неговият дебют с националната фанелка в официален матч. Блокаут. Няма съмнение. Първи момент. Португалците може би не видяха, че нашите приеха спокойно отсъждането на рефера. 18 на 20 с номер 14. Флавио Куш. Днес можем да кажем, че е един изключителен ден за българския спорт. Сега добър сервис на Куш. Топката отиваше аут, но либерото ни Иванов не успя да избяга от топката. Видяхте, той искаше да се дръпне, но в последния момент тя се удари в рамото му. 19 на 20 и прекъсване за България, за Силвано Пранди. Точка в повече за нашите. Казах ви, че днес е един изключителен ден за българския спорт, защото след като вчера премиерът Бойко Борисов подписа договора с глав Българстрой за строежа на многофункционална спортна база, днес министър Свилен Найков въведе хората от глав Българстрой в изпълнение на този договор. Може би мнозина от вас знаят, тази зала, която българският спорт чака от години,
ще бъде факт след 23 месеца. Август месец 2011 България ще има онова съоръжение, за което години мечтаяхме. 19 на 20. Матей Казийски. Сега атака на Матей и 21 на 19. Чудесно подаване на Андрей Жеков за този пайп на Матей. 21 на 19. Капитана Владимир Николов. Португалците добре знаят, че един от най-силните елементи на българският отбор е блокадата и точно затова не търсят много сила, напротив, с тези технични удари за сега успяват да намират пролуки. Тодор Алексиев, 22 на 20. Една на 22. Нека не бързаме с оценките. Това е първи гейм на този тридневен квалификационен турнир. В един такъв първи матч, независимо кой е съперника, винаги има напрежение, особено когато са домакин и когато очакванията към нашите са огромни. Не само защото трябва да се класираме за световното, но защото защитаваме много сериозни позиции. Четвърто място в световната ранглиста и трети от последното световно първенство и от световната купа в Япония. 22 на 23. С номер трети Андре Лопеш. Не бърза Лопеш. Владо Николов и 24 на 22. Добро отиграва е на капитана на тима. Отново чиста атака. Андрей Жеков води добре нашите нападатели. Именно Андрей сега ще изпълни сервис при 24 на 22. Възможност за блокадата ни. И това е грешка. 25 на 22. И ето, че публиката в зала Конгресна аплодира първият гейм, спечелен от нашите момчета. 25 на 22. 1 на 0 за България срещу Португалия. Сега думата отново ще има Ценко Симов. Да видим и да чуем кой е негов събеседник. Няма човек в тази зала, който да познава по-добре волейбола в Португалия от моя събеседник. Първи ми въпрос към вас. Това ли е максимума на португалския волейбол? Може ли той да се противопостави на българския отбор? Категорично не може да се противопостави на българския отбор. Дори с моите разговори с тренерския щаб знаят докъде са. Максимума като отбор липсват двама състезатели, които по лични причини се отказаха от участие в национален отбор, които играят в добри първенства. Всичко взето, това е в момента най-доброто, което може да даде Португалия. Преди няколко години играхме с Португалия, тук е отново една квалификация европейска. Като че ли португалците нямат потенциала да се набъркат в европейския волейбол, там където може да има, където става въпрос за класиране. Имат голямо желание. Португалската федерация изключително залага на това. Непрекъснато има силни турнири в Португалия, която организира или Европейска лига, или квалификации, или Световна лига. Залагат също на много добри тренери.
бразилци. Хуан Диес е един доказан специалист, изключително. Едно добро първенство, оспорвано с много бразилци. Те имат неограничен брой... Те имат право да получат паспорт. Добрите отбори играят по 4-5 чужденци. Но като латински народ трудно намират високи състезатели. И оттам в това отношение са доста затруднени, за да наложат това, което треньорите знаят и искат от тях. Вашето впечатление от това, което показа нашия отбор, това лято така има много коментари около състоянието на нашия отбор, който в момента очевидно е в преход, в подмяна на поколенията. Как оценявате това, Анди се опитва да прави с постоянно нови физиономи? Забелязва се това колебание, защото нашата игра беше малко нестройна, в смисъл колеблива, в отделните сектори. Аз мисля, че италиански специалисти работят по своята система, тяхна, която е различна от някои други. И мисля, че е необходимо време на Пранди, за да може да прехвърли тези свои идеи в нашите качества. Всички признават, всички, които говорим, че българите са едни от най-качествените състезатели по света и се работи лесно и добре с тях, стига да бъдат вкарани в една схема основна, която да ги изведе в по-добри пътища. Като познавате психиката на българина, може ли да допуснем, че има известно подценяване на този първи мач в тази световна квалификация? Не допускам, че има едно голямо подценяване. Просто за мен причината за не така убедителната изява е предстартовата треска или влизането в една такава един такъв турнир много важен. И просто самите състезатели търсят и се мъчат да си намерят своята игра. Постепенно. Винаги първия матч е най-трудно. Естествено, просто адаптиране за тонус, за ритъм в играта и от тази гледна точка мисля, че това е най-притеснителното в момента. Благодаря. Сашо? Това беше Радослав Пейчев, близо 20 години. Той е играч и треньор в Португалия. Точно и ясно охарактеризира това, което могат нашите съперници. Иначе резултатът в началото на този втори гейм е равен. Една на една са точките. Сервис за отбора на Португалия. Матей Казински и отново успех за нашата атака. 2-1. Надявам се, че сега след спечеления първи гейм, да припомним 25 на 22 завърши той, нашите постепенно ще навлязат в онзи ритъм, който очакваме да видим от тях. Ще заработят с сервиса. Оттам ще дойдат и точките на блокадата. Матей Казински 3-1. Много внимателно следеше топката Тошко Алексиев. Казински. Сега да видим какво ще направят на блок нашите. Тройна блокада, но успех за Флавио. Играчът с 8-ми номер. Тяго Виолаш. Да видим, той ли ще изпълни началният удар? Не. С номер 11, Еден Сакейра. 2-3. Далеко зад крайната линия. От четвърта точка за България. 4-2. Може би и факта, че днес играем срещу португалците, които нашите добре познават. Разказах ви как преди година победихме Португалия тук и в Португалия, при това с убедителна разлика, до някъде, независимо, че този матч е изключително важен, не води до максимална концентрация. Има един такъв момент. Играеш според съперника с номер 13 на сервис Валдир Сакейра. Казински. Пет на три за България.
защото за това говорим. Имат претеснение от нашата блокада португалците. Винаги, както се казва, имат едно на ум, когато тръгват да атакуват нападателите. Владо Николов, 5 на 3. Тежък сервис. Възможност ново за блокадата ни. Перфектна работа. Този път двойката Жеков-Цветанов увеличава разликата. Вече 6 на 3. Владо Николов отново на сервис. Прекъсване е поискано от треньора на Португалия, Хуан Диас. Както и очаквахме, нещата след първия гейм постепенно си идват на място. Не са отбор от нашата класа. Спокойно можем да го кажем това португалците. Въпреки, че това, което каза Радослав Пейчев е факт, в Португалия обичат този спорт. След футбола, волейбол и хандбала са основните спортове. Онова, което липсва на португалците е ръст. Компенсират го с маниерна игра, близък до бразилците. Чухте какво каза в интервюто с Ценко Симов Радослав Пейчев. Че в Португалия няма лимит на чужденците и там играят много португалци, много бразилци. Топкаут. 7 на 3. Няма как. Претеснението в нападателите на Португалия, когато има също тях двойна, тройна блокада, е видимо. Ето и при тази ситуация сгреши един от най-добрите нападатели на португалците, Валдир Сакейра. 7 на 3 за България, Владимир Николов. Проблеми за португалците и възможност за контратака имат нашите. Владо Николов. Малко височина, може би трябваше за тази топка, но пък виждате какво направи Сакейра. 8 на 3. Много бързо направихме сериозна разлика. 5 точки вече е предината на нашите. А иначе, както вече ви казах, в официалната ложа е президентът на Република България, Георги Първанов. До него президентът на Европейската конфедерация, Андре Майер. Заедно с президента на Българската федерация инженер Данчо Лазаров и вице-президента Петър Кънев. Като говорим за световното първенство след година в Италия, може би трябва да ви подскажа, че за там вече са си осигурили място, естествено домакина, Италия, световният шампион, Бразилия, Пуерто Рико и два отбора от Европа, това са Русия и Германия. Русия и Германия, които бяха в група заедно с съставите на Финландия и Белгия, но успяха да ги елиминират и като първи и втори отбор в тази група си осигуриха участие след година в Италия. 4 на 8. Казински. Топка за Тошко Алексиев. 5 на 8. Две поредни точки за португалците и разликата се смъкна на 3 в наша полза. Отново с номер 14, Флавио Клуш. Девет на 5 след тази атака на Тошко Алексиев.
много потенциал има в Тошко Алексиев. Трябва да, че той даже не е показал всичко това, което може. Не говорим само за мачовете тази година, а въобще той от това поколение на Матей Казийски, който спечели бронзовите медали на световното първенство в Техеран преди 6 години и сега е време вече да постигнем и големите резултати на европейско и световно равнище. Владо Николов, 10 на 6. Добре познаваме този удар на Владо Николов от мачовете в Световната лига. Далеч по-трудни бяха там съперниците. Куба, Русия, Япония. За мнозина едно представяне със третото място в групата, което не бе най-доброто, но за мен в ситуацията, в която беше отборът ни, в преход с търсене на нов основен състав, с новите изисквания на новия треньорски екип, тези мачове, които направихме срещу Русия и Куба, в Русия, тук в Варна, срещу Куба, показаха, че българският отбор прави крачки нагоре. Чакаме обаче онзи голям скок, за да стигнем и до призовите места на големи първенства. Седма точка за отбора на Португалия с 8 номер Тиаго Виолаш. Казийски. Добре подсигурен от Жеков. Срещу тройната блокада с много мощ точка за България след тази атака на Матей Казийски. 5 точки отново е разликата, 12 на 7. Андрей Жеков. Квалификациите на Стария континент, ви казах, че са 4. Във всяка група по 4 отбора. Една вече завърши с класирането на отборите на Русия и Германия. В останалите Полша, Франция, Словакия и Словения. И в група L Испания, Сърбия, Естония и Румъния. Общо на финалите на 17-то световно първенство след година в Италия ще участват 9 отбора от Стария континент, заедно с домакина Италия. А иначе от 24-те отбора, 3 ще бъдат от Африка, 4 от Азия, 5 от Северна Америка, 3 от Южна Америка. Един от тях вече се знае, това е световният шампион на Бразилия. И както ви казах, 9 от Европа. 13 на 7. Андрей Жеков. Разлика от 6 точки за България в този втори гейм. 13-та минута от неговото начало. Добър сервис на Андрей и проблеми за португалците. Няма как. Сакейра да стигне до тази топка. Говорим за Валдир Сакейра с номер 13, 14 на 7. Започва да дава своя резултат и сервиса, очаквано. Отново добро изпълнение на Жеков. И този път атака през центъра, която носи успех на португалците, 8 на 14. С трети номер Андре Лопеш.
говорихме вече за него, един от тези в отбора на португалци, на Португалия, които играят в чуждестранни клубове. Играч на бългийския Енолико. 15 на 8. Разликата започва да набъбва. Вече 7 точки в повече за България. Матей Казийски. Ташко Алексеев се възползва от доброто подаване на Матей Казийски и технично стигна до тази точка, която пък като 16-та дава възможност за 60 секунди техническа пауза. 60 секунди, в които двамата треньори ще се опитат да нанесат някакви корекции. Разлика от 8 точки за отбора на България в този втори гейм. Да припомня, първият завърши 25 на 22 за България. 1 на 0 и 16 на 8. Ще бъде любопитно да видим и следващите съперници. Матчът между Холандия и Чехия, който е втори в програмата. Иначе тези от вас, които днес са останали пред телевизионните екрани, тук в морската ни столица, във Варна или в курортите около Варна, могат да заповядат утре в 17.30 Двореца на културата и спорта да подкрепят наживо българският отбор срещу Чехия. Двобоят с Холандия в неделя и е с начален час 20 и 30. Матей Казийски. Този път, може би, не толкова техниката, колкото страха помогна на Валдир Сакейра. Отново изправен срещу двойна блокада. Потърси игра с пръстите на нашите. Успя да промуши топката и девета точка. 9 на 16. Но виждате, постепенно сякаш се изпари ентусиазма на португалците. Грешка след грешка. 17 на 9. Виктор Йосифов. Добър сервис на Виктор. Тодор Алексиев. И да видим какво ще последва тук. Владо Николов реши да показва и футболни умения, след като видя как топката полита към полето след блока на португалците при атаката на Тошко Алексиев. Успя да играе с нея, но не успяхме да я обработим. 10 на 17 с номер 13 Валдир Сакейра. На 17. Две точки за Португалия след блокада. За тях това е твърде много. Отново Сакейра. На нашите видяха, че топката, която тръгна да атакува Флавио Клуш, е на четвъртия метър. Той се беше наврял под нея и въобще не скочиха на блокада. А и дори да бяха скочили, топката мина толкова високо над мрежата, че нямаше как да я закачи, но по-важно, че оценката на нашите беше точно. Ето и сега се дръпнаха от мрежата. Грешка на Валдир Сакейра. И вече 19 на 11.
Много добър сервис. 12 точка за Португалия, 12 на 19, но както виждате, разликата е толкова голяма, а и поведението на португалците вече подсказва, че явно усетили силата на нашите. Кой знае какви са противителни сили от тук нататък едва ли ще могат да демонстрират. 13 на 19. Все пак не би трябвало да очакваме, че португалците сами ще се бият. Флавио Куш. Втори сервис. Сега вече в мрежата и 20 на 13. Смяна в отбора на България с номер 10. Валентин Братоев. Първи път в официален турнир с националната фланелка. Двамата брата-близнаци Георги и Валентин Братоеви. Валентин Братоев е нападател. Добро включване на Валю. 21 на 13. От следващия сезон Братоев, което сега ще видите на сервис, ще играе в Италия, както и момчето, което след секунди може би ще видим на полето. С номер 19 виждам Цветан Соколов да се подготвя за смяна. 14 на 21. Цветан Соколов, който вече официално е играч на еврошемпиона Трентино от Тренто. Казийски. А това е супер звездата, не само на българския отбор, но и на Тренто. Тук в залата и неговият треньор Радостин Стойчев, заедно с президента на клуба Диаго Мосна. 22 на 14 и ето е тази смяна, за която говорихме. Христо Цветанов отстъпва мястото си на Цветан Соколов. 19 годишния Соколов. Висок 207 см, бих казал аз, въпреки че в тимове или се записам 205. И това първо включване в игра. Греши при сервиса Цецо. 15-та точка за Португалия, 15 на 22. Карлош Фидалго. Йосифов. Локаут, 23 на 15. Андрей Жеков. 16 на 23. Независимо от грешките при начален удар на Соколов и на Жеков, този гейм отива към своя край. Две точки са необходими на нашите, за да приключим тази част и да победем с 2 на 0. С трети номер за отбора на Португалия, Андре Лопеш. Аут! 24 на 16. А сега зрителите в зала Конгресна се изправят на крака по традиция в такива моменти, когато отбора ни играе за последната точка. 24 на 16. Матей Казийски. Владо Николов и това е 25 на 16. Гейм за България и побеждаме с 2 на 0 срещу Португалия. 25 на 22 в първия, 25 на 16 във втория. 2 на 0 за България срещу Португалия. Време за реклама. Влез в играта. Еврофутбол. Ти печелиш. Уважаеми дами и господа, очаквайте тази събота само в шоуто на канала. Най-доброто, което успяхме да го знаем през сезон. Е,
зима, пролет, лято 2008-2009. Последният да затвори вратата. Всичко това е още какво ли не? Само в шоуто на канала. Събота след централните новини на БНТ1. Гледайте. Гледайте. Връщаме се отново в зала конгресна на Дворец на културата и спорта в Варна. 2-0 за България срещу Португалия в първи матч от тридневния квалификационен турнир за финалите на световно първенство през 2010 година в Италия. 25-22, 25-16. И да видим и чуем дали Прицен Косимов е поредния събеседник и кой е той. Има събеседник. Евгений Иванов е до мен. Най-напред това, което видя в първите два гейма, отговаря напълно според мен на онова, което могат двете държави като волейбол. В интерес на истината Португалия може малко повече от това, но не знам, не съм следил техния календар, не знам какви състезания са участвали до момента, може би наистина това им е оптималната форма за момента. Иначе за нашия отбор няма какво да коментираме. Те в момента Португалия не оказват почти никаква съпротива, нашите момчета играят напълно комфортно във всеки един елемент, така че матч много не става. А как виждаш играта на нашите през цялото лято с Световната лига? Като ли търсихме своят облик, търсихме своето лице, получава ли се вече това? Постоянно с нови играчи на терена, определено е сложно. Сложно е, да, но имайки предвид, че Олимпиадата е след 3 години, точно това е целта, да се намери лицето на този отбор, най-хубавото, нека така да го кажем, с което да се представи на Олимпиадата в Лондон. А иначе, относно играта, мисля, че става все по-добре и все по-добре. Развиват се в положителна насока, което е много хубаво. За онези, които не разбират от волейбол в детайлите, тези думи, които използваме, че се гърди нов отбор с нова система на подготовка и на игра, остава малко в страни. Би ли дал малко повече яснота, тъй като ти си играл в Франция, в Италия, в Полша? Толкова си близо до големия волейбол, че да познаваш детайлите. Аз не мисля, че на зрителите точно детайлите ще ми интересни, защото това е такава техническа информация. Но в най-общи линии опитва се да се създаде един стил, един начин на игра, който да се следва независимо от обстоятелствата. Имайки го този стил на игра, ти знаеш във всеки един момент какво да очакваш от противника и как ти ще му противодействаш. Ще да кажеш, без значение на изпълнителите, трябва да се играе по една и съща система, която е изработена и усъвършенствана от всички. Абсолютно. Вече целият модерен волейболен свят играе по тази система, независимо, че едни имат състезатели по 2,15, други имат по 1,90. Едните са супер силни, скачат по 1 метър, другите не толкова. Всички играят по тази система. Въпросът е да се научи, да се шлифова и да се използва оптимално с състезателите, които имаш. Какво можем да очакваме от днешния мач? Предполагам, че няма да има проблем да спечелим срещу Португалия, но ни предстоят мачове с Чехия и с Холандия. Чехите са най-силният противник за мен, в смисъл от трите. След това Холандия. Не знам, не съм ги наблюдавал последните няколко години и не знам наистина какво да очаквам. Но при всички положения ще е по-трудно, отколкото днешния матч. И другите двата. Следващите два матча ще решат класирането в групата. Да, естествено. Но те така са подредени и матчовете за нас, че мисля, че най-добре. Играме първо с най-слабия противник от трите, после с... утре с Чехия си игра. Няма значение, дори и така пак става. Една победа, ако вземат последващите два мача, се класират, така че свършили си работа. Да видим сега днес какво ще направят. Сашо. Сега нещата вървят по начина, по който искаме. Водим в резултата. Първи гейм да повторим 25-22. Вторият, далеч по-убедителен, 25-16. Повеждаме сега и в третия. Андрей Жеков на сервис при 2-1 за България. Иначе, както каза и Евгений Иванов, няма какво да мислим за днешната среща. Явно, че толкова си могат португалците. По-скоро трябва да мислим за утрешният матч с Чехия и срещу Холандия. Аз честно да си призная, не мога да кажа дали чехите или холандците са по-класният отбор, но в едно съм сигурен, това, което каза Евгений Иванов, ще ни бъде трудно. И независимо от
очакваната сериозна съпротива. Както казаха и момчетата, както каза и тренерският щаб, ще гоним не само една победа, за да се класираме, а три победи в този турнир, за да спечелим първо място в групата, а оттам да бъдем далеч по-добре поставени след това при разпределението за световното в Италия. Йосифов, трета точка за България. Прострелна топка с Андрей Жеков, 3-2. Матей Казийски на сервис. В този гейм на място е Тошко Алексиев. На полето остана с номер 10 Валентин Братоев. Четири на две за България. Много добра блокада на Владо Николов, подпомогнат от Виктор Йосифов. 4-2 за България, отново сервис, изпълняван от Казийски. Ето това е, което очакваме, когато Матей изпълнява сервис. Много мощни, тежки удари. 3-4. С номер 13 Валдир Сакейра. Четири на четири. Още една точка от блокада за португалците. Общо взето тогава, когато имат възможност, бързат да правят тройна блокада, в случая срещу Владо Николов, и успяха. 4-4. Риска обаче при сервиса не им доси резултат. На този елемент в повечето случаи играят за нас. И тази грешка отново ни дава предимство в резултата. 5-4. Виктор Йосифов. Не, това е пета точка, равенство 5-5. Повече техника, естествено, това е, което помага на португалците срещу нашата блокада. Ще ли бъде далеч по-различно, естествено, утре срещу отбора на Чехия и Холандия имат нападатели, които едва ли толкова много ще се стряскат от нашата блокада, но пък убеден съм, че в такива ситуации и резултата ще бъде в повечето случаи по-различен от това, което гледаме днес. 7-5. Два добри сервиса на Флавио Клуш. Ето, че Португалия малко изненадващо повежда в този трети гейм. Казийски. Шеста точка за България. Няма как да не споделя, че прави страхотно впечатление играта на Матей Казийски при посрещането. Много стабилен. Играе с настроение Матей. Владо Николов. Топката е аут. Равенство 7-7. Отново добър сервис на капитана на българския отбор. И още една точка за нас. 8-7. Техническо прекъсване първо в този трети гейм. Точка в повече за нашите, 8-7. И два гейма преднина, да припомним, 25-22 и 25-16. Всички квалификационни турнири на Стария континент трябва да приключат до края на месеца. Казах ви вече, от 3 септември в
в Истанбул започва и европейското първенство. Мачовете тук ще дадат възможност да се запознаем отблизо с един от съперниците ни там, отбора на Чехия. Иначе другите отбори в нашата група са съставите на Сърбия и Италия. 8 на 7 за България. 8 минута от началото на този трети гейм. Федер План за момент и един от доените на българския волейбол, Спиридон Зегов, до него вице-президента на Българската федерация по волейбол Верка Николова. А сега видяхте още две популярни имена в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта. Цветана Божурина. Едно от най-големите имена в женския ни волейбол 70-те години и нейният съпруг Сандро Филипини, заместник главен редактор на най-големия спортен ежедневник в света, газета Дело Спорт. Девет на 8 за Португалия. Малко небрежно тръгнахме в този трети гейм. Може би убедителната разлика във втория до някъде така доведе до мисленето, че третият ще бъде съвсем протоколен. Ето, че сега Силано Пранди прави смяна. Валентин Братоев отстъпва място отново на Тошко Алексиев. Девет на 9. И още сте си влизане. Чи Тошко Алексиев пробива защитата на португалците. 9 на 9. Алексиев. На 9. По-успокоени. Португалците ни показват, че владеят и някои комбинации. Може би усетили, че кой знае какво не могат да постигнат в този матч. По-важното може би е да играят така и за публиката, и за себе си, да демонстрират, че Португалия има приличен национален отбор. 10 на 10. Е аут. Няма никакво съмнение. Единичен блок имаше само на Матей Казийски при тази атака на Карлош Фидалго, но топка аут и 11 на 10. Отново сервис за България Цветанов. Христо направи много силен сезон в руското първенство. Следващия сезон отново ще играе там. 11 на 11. С трети номер Андре Лопеш. Шанс, но и това е част от играта. Точка за Португалия, 12 на 11. Честно казано, този матч преминава в тренировъчно темпо. Без кой знае какво напрягане от нашите. Може би трябва да натиснат малко повече педала, така както беше в втория, защото сервисът, който започна да изпълнява португалския отбор, дава резултат. Това вече трябва се трета точка от начален удар в този трети гейм. 13 на 11 и прекъсване поискано от Силвано Пранди.
Както ви казах, че португалците отстъпват като ръст на нашите. Средната височина на отбора на Португалия е 195 см, докато на нашите 200. Иначе, като възраст, нашите са по-млади, 25.